Представители на дипломатическия корпус, председателят на Народното събрание, депутати, обикновени хора и ученици от столичното 134-то училище се събраха, за да почетат паметта на всички участвали в акцията по спасяването на българските евреи през месец март 1943 година. Най-голямо значение за спиране депортацията на наши сънародници към лагерите на смъртта изиграват тогавашния подпредседател на 25-то обикновено Народно събрание Димитър Пешев и няколко души от висшия православен клир. Точно на 10 март е акцията на тогавашния подпредседател на Народното събрание Димитър Пешев срещу заповедта на министъра на вътрешните работи да се депортират евреите в лагерите на смъртта. Тази акция спира изпълнението на заповедта, което означава, че на момента евреите не са били депортирани. Същата година през август умира цар Борис III, настъпва известен хаос в държавната администрация и, както казва новия министър-председател, с евреите ще останем до там, докъде сме били. Т.е. остават в България. Спасяването на българските евреи от лагерите на смъртта е събитие уникално по своята същност. Нещо повече, всеки един от участниците в този процес е проявил завидна смелост, противопоставяйки се на решение спуснато от Третия райх. Голямата историческа значимост и достоинство на подобна постъпка е именно причината политици от почти всички партии, дипломати и наследници на спасените евреи всяка година на тази дата да изразяват своята почит към тези хора. Тракийските, македонските и евреите от Пирот същите дни обаче са си събрани, качени на влакове и през лом, специално тракийските и пиротските евреи, изкарани в Треблинка. От тях се върнали няколко десетки души. Това ще да е и съдбата на българските евреи. Ето това се е случило на 10 марта. Защо е важно българския народ да го знае? Защото това е повод за гордост. Въпреки активното му участие в борбата по спасяването на българските евреи, през 1946 година комунистическата власт чрез Народния съд осъжда Димитър Пешев на 15 години затвор за фашистка дейност и антисемитизъм. Той е освободен предсрочно, но не е реабилитиран. И така през 1973 година този толкова достоен за уважение български политик умира без да види признание за своето дело и в пълна нищета.